Здравейте! В началото на месеца участвах по една Еразъм програма, която беше организирана от EU Go Association и се казва Would You Survive? Тя се проведе в Литва, в град Селема. И сега ще ви разкажа накратко за това, което правихме там и се надявам да ви хареса. Ам, Пристигнахме в Литва на летището в Каунас много късно вечерта на 31, може би някъде към 12, където ни бяха организирали транспорт. Тук сега ще сложа една снимка на нашата симпатична група от България. Съответно, ни закараха до хотела, в който щяхме да останем следващите 10 дни. И така, успяхме да поспим малко. И на следващия ден вече започнахме с заниманията по същество. А, Като цяло първия ден беше по-скоро опознавателен, имаше организирани айсбрейкъри, игри за опознаване с другите участници. Също така имаше изготвяне на презентации в отбори по държави, където ние от България представихме за това как държавата ни информира нас гражданите, как трябва да действаме в случай на някаква авария или някакво бедствено положение. Съответно, на следващия ден вече започнаха и занятията по същество, така да се каже. Първото нещо, което ни научиха да правим, е как да си направим подслон, ако се загубим, например, в гора или в планина. Съответно, ще сложим снимки от това. Също така, друго, което ни научиха, е как да палим огън, което, нали, да го извършим с някакви по-специални уреди, не толкова, нали, с запалка и кибрид като всеки. И не успяхме да подпалим нищо, което само по себе си е постижение. Друго, което ще ми остане като спомен от този Еразъм проект, е карането на кану, тъй като не мисля, че в България сам бих тръгнал да го направя, но там беше организирано от EU Go Association. Съответно ни бяха разделили по двойки и бяхме с някой, който до сега преди това беше карал кано. Съответно се чувствах по-спокоен, че няма да се отдавя в реката, но като цяло самото кано беше приятно преживяване. Друго, на което ни научиха, имаше една забавна игра, която се казваше Pack Your Life in 5 Minutes или нещо такова, в която просто надуха една сирена и ни казаха: съберете най-важното, имате 5 минути. Съответно, после ни показаха един специален бюлетин, който се издава от литовското правителство и в него са описани най-важните неща, които трябва да вземем в случай на някаква такава авария или някакво бедствено положение. Друго, на което ни учиха, беше как да филтрираме вода в случай на някакво бедствено положение или когато нямаме безопасен водоизточник близо до нас. Съответно ще сложа и тук едно клипче. Не смятам, че филтрацията беше особено надежда, но да кажем, че поне малко помогна с нещо. Друго важно, което беше организирано като част от програмата Would You Survive, беше оказване на първа помощ в случай на някакъв инцидент, как се прави CPR, за което също ще сложа тук снимки, което само по себе си е важно, не само в някакви бедствени ситуации, а всеки човек следва да знае поне базовите стъпки в случай на някакъв инцидент. Също така, като част от обучението имахме и workshop за връзване на възли, където се научихме как се правят различни възли. Имаше доста хора, които се научиха как да си правят примки. Така, да, опашката за примките беше дълга, както може да видите и от профилната снимка на моя акаунт. Аз бях сред тях, но да, никой не се удуши в крайна сметка, така че добре. И накрая, като завършек на цялото, имахме една организирана игра, наречена The Hunger Games, която комбинираше всичко научено, заедно с поход през гора, който поход продължи няколко часа и всъщност
като различни задачи, освен ориентиране в гората, трябваше и да приложим вече наученото, което изброих до сега. Самата игра беше доста забавна. Проблема беше, че през цялото време валеше по един отвратителен начин. Всички се намокрихме много, но в крайна сметка сървайвнахме, така че да. И освен вече в тези всички неща, които споменах, типично като за всеки Еразъм проект, имаше културни вечери, на които всяка от участващите 5 държави представяше по интересен начин а, някакви факти за своята държава. Съответно, ние представихме едно забавно куизче за България, показахме 2-3 хора и така. Беше доста интересен експириенс. Така, моля да някой все пак е стигнал до края на това видео, да сложи едно лайкче, да се сабскрайбне за този невероятен YouTube канал и се надяваме, че няма да ми се налага повече да качвам видеа в YouTube на себе си. Да, благодаря. Чао.